Здравейте, мили приятели! Много се радвам, че отново сте с нас. Аз съм Боби, а вие гледате ежедневния влог на кулинарно училище Amusebush. Днес си говорим за редактиране на видеа, как се случва всичко при нас. Обикновено започваме с предварителна подготовка и тестове на рецептите, след което следва заснемане. Нали не вярваш на светломери, бе, Никол? Да. Аз вярвам на светломери, аз вярвам на стандарта за ISO. И то същото. Става въпрос, като не вярваш на стандарта за ISO, как че вярваш на светломери. Виж какво ново изобретение е направил Никол. Това е DIY фотографи. За да не ползва големия рефлектор, ползва малък рефлектор. В задната си част изглежда като бяла карта. В предната не изглежда така. В предната изглежда така. То ще готвите днес. Ще видим 4 часа все пак. Но почваме с чизкейк. Значи първото и най-важно нещо, което се оказа с Александър, което си говорихме, че трябва да ти е форматирана картата. И да имаш карта, на която да снимаш, защото... Аз мисля, че имам карта в момента, докато снимам. И след това всичко останало. Така че, чизкейк. Не знам кога ще го публикуваме в канала тука, но ще го публикуваме, затова се сабскрайбвайте. Абонирайте. И всякакви други такива неща. Кога ще го публикувам, но ще го ядеш утре. Алекс, утре ще не е на чак чизкейка, се оказва. Защо? Защото няма значение кога ще го публикуваме, но ще го ядем утре. Добре. Чакай. Искам да покажа на всички. Аз искам тук Боян си махне палеца и това тук е напуканото да се бие. Това напукано, защо не ни го дадоха със стъпка в такъв случай? То е намалено. Вижте цвета какъв е, светло син на точици. И трябва да ходим да купим и розовото на точки, защото Катито каза, че ще си върви супер добре с синята кърпа на точки, обаче за това трябва да купим розовото на точки. И Алекс каза, че се хвърли от някъде тогава. За да видите как си купуваме онова на точки, ей тук горе линк. Там, от една страна. А за да видите как се хвърля Алекс от някъде, следвайте нашия блог. Измежду всичките неща има и лепило. Няма да готвим с лепило, надявам се. Абе, гледай си работата, нищо няма да кажа пред камера. Боян и Алекс снимат рецепта за канала за YouTube, аз снимам влог за YouTube, за това как те снимат рецептата. Вижте какво прави Алекс. Държи някакви карти. Бело, ти ще играем, Алекс. Аз знам за какво си е купил тези карти изначало. Какво? Знаете ли какво е това? Това е сива, черна и бяла карта. Това е за white balance, който Никол вправи на видеята. Затова изглежда толкова по-яки, отколкото моите, защото аз не ползвам тия карти. От днеска почвам да ги ползвам. Добре, да, ще се сменим. Референция? Аз откровенно съм изненадан чизкейка, който, както Алекс току-що каза, малко повече прилича на файната си. Знам, че ще бъде вкусен, защото Бояна обича да готви хубави неща. Бояна обича да готви хубави неща. Кой не обича да готви хубави неща? А познавам разни готвачи, дето има се тая какво готвят. Чувал съм да ти пивам. Както и да е, баница със сирене или чизкейк. Мисля, че двете неща не са еднакви, но ще разберем. Вече сме в момента на изсипването на чизкейка. Ето го изсипването. Когато... Снимат се случва такива неща от време на време. Това от камери. Не, че на мен не ми се случва. Още не се е случвало във влога, между другото ми падна камерата. Има време. Влога е млад. Пия кафе. Всички чухте какво казва. Ще го види само за малко. Не го видим от там.
Ще ми спия кафето. Няма, вътре се справяш като това. Справяш как карма пило. Това е далеко, знам. Какво ви ги снимаш? Вегетариански лафове с това. Бутнах си чашата. С правилната подготовка Бояна и Алекс успяха да снимат 3 рецепти за днес. Това означава, че следващите няколко седмици ще имаме какво да публикуваме. Плана, както разбрахте от вчерашното видео, е, че Бояна иска да снима всеки ден, така че ако всеки ден снима по 3 рецепти тази седмица, представете си за какво става въпрос. Мога да измисля как да направят тъмнела. Това е сирене по-френски. Сирене по-френски. Готово. Какво ползваме? Хела лавандула. Хела, а тя се е там, ето. Ароматна. Затарък сега. Истинска. А не само да е лилава и да намириш. Не само да е лилава. Да, масло. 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 И сега? Готови сме за снимка и за форма. Взимам. Да. Та освен на първоначалното снимане на рецептите, след него следва сурово сглобяване, ръвкът, след което следва финален кът, след което следва color grading, след което следва аудио, след което следва графика отгоре, някаква случайно имаме супери, мини маркети и други магазини. И повечето неща ги прави Алекс. Аз правя довършителните работи. Такива final touches. Ню-ню, дребни. Затова и рецептите, както ви казах, вече изглеждат по-добре, отколкото тия влогове, защото аз нямам толкова време. Но пък се забавлявам да ги редактирам. И отново ще ви напомня, че ако нещо ви дразни, пишете е тук в коментарите. Ви така беше? Не, е тук в коментарите. Не, коментарите са тук, субскрайба е тук. Вие си знаете. YouTube е. Благодаря ви, че бяхте с мен, благодаря ви, че изтърпяхте целият този ужас и ще се видим в утрешния влог. До скоро! А това, което се случва, ми напомня едно видео, което гледах на бабин онзи ден. Как те снимат влог и снимат влог за това как снимат интрото на влога, а пък една влогърка ги снима как те снимат, как се снима интрото на влога. Горе-долу същата ситуация сме и ние.